О, какво става секси? Готвиш, какво е това? Кашкавал. А ти наспа ли се, зайче? Това е гурме паста с добавка от различни подправки. Звучи вкусно. Ти така си се развихрил това като романтика ли е или Hell's Kitchen на бюджет? Ха-ха! Искаш ли да видиш нещо? Ето една рецепта в TikTok. Виж как котка свири на пияно. Това се казва талант, ха-ха. Да цапнем една бутилка вино. Може, а пък после и теб да цапна сладкото ми зайче. Хей, бейби, за какво си мислиш? Мислиш понякога. Какво би било, ако не се бяхме срещнали? Щях да имам повече свободно място в гардероба. Но по-празно легло. Ха-хо, ха-ха. Харесва ми как ме гледаш. Все едно искаш да запомниш всяка секунда. Не само, че искам да я запомним. Искам да я повторим. Да пием по чаша вино. О, да. Ти страхотна. О, благодаря. Ела да те изям сладката ми.